Да запазим децата на пътя, под това мото, което е и мото на националната кампания на Министерството на транспорта за осигуряване на безопасността на движение на децата и учениците по пътищата, премина областният конкурс за рисунка, организиран от професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт. Съорганизатори на конкурса са Областна дирекция на МВР Стара Загора, Комисията по безопасност на движението в Казанлък и Регионалния инспекторат по образованието в Стара Загора. В конкурса взеха участие 24 ученици от 7-те и 8-те класове на училища от Казанлък, Стара Загора и Чирпан. На специална церемония бяха наградени отличените в двете възрастови групи ученици, които получиха грамота, предметна награда и тематични материали, свързани с безопасността на движение. В първата възрастова група и трите награди бяха присъдени на деца от 13-то основно училище в Стара Загора. Първото и третото места във втората възрастова група са за ученици на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт, а второто място е за дете от Раднево. Обявени бяха и поощрителни награди в конкурса. Идеята възникна много спонтанно, тъй като това е една национална кампания да запазим децата на пътя. Нашето училище като обучаваща организация в тази област реши да подеме тази инициатива. И специално аз като преподавател по безопасност искам да обърна внимание на всички колеги, които преподават този предмет, а той е задължителен в частта обучение в частна класа, да обърнат наистина много сериозно внимание. Нека да наблегнат върху тези инициативи, които се организират и да насърчават децата да участват в тях, защото това действително е много важно за по-нататъчната им култура като бъдещи водачи, тъй като знаем, че това е мечта на всяко дете – да бъде водач. А сега в частта си като участник в движението пешеходец също да има нужната култура и поведение. На церемонията по връчването на наградите в професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт присъстваха и полицейски инспектор Тодор Николов и Даниела Делчева от Регионалния инспекторат по образованието. Възхитена съм и ги поздравявам от все сърце. Говорихме с директорката, точно това и споменах. Значи, те са училище, което безопасност на движение по пътищата се изучава в 8 клас, до 8 клас, но те имат само един випуск 8 клас и въпреки всичко са провели това състезание за рисунка, за което ги поздравявам искрено и за това, че основно тяхна инициативата да се проведе тук за цялата област. ООН е обявил следващите 10 години за десетилетие на действията за безопасност движението по пътищата, като през тези 10 години институциите ще се грижат за осигуряването на безопасни пътища. Мисля, че именно тук е ролята на училището, тъй като децата придобиват най-ранните си навици за движение вече сами. Точно първите 7 до 10 години от живота на децата са най-важни, защото колкото и да говорим, все пак примера го дават и родителите, дават го и училището. Амбициите на организаторите на конкурса за рисунка "Да запазим децата на пътя" са той да се превърне в традиционен, като придобивайки повече популярност, в него да се включат със свои рисунки още училища от област Стара Загора.